Какво правиш, че? Че ти не сме почнали. Сега започва шоуто. Не бе, как ще го режеш, ако трябва да се снима винаги на ръка. От тези движения ще е мускулна тръска, нали? Може би да. Фащаш, по-висок съм, ключ фащаш. Ръцете тук са ти отпуснати. Гледай, ма сега ще го направя. Карал съм да си кръста рамената. Оп! Ето. Краката дигат. Ето, само минаваш. Оп! Ама тук трябва ръцете да са ти опънати. Опънати? Да, ето и сега. Добре, дай напред ето и. Ето и. Само ето и на пръст се изправяш. Главата горе. Винаги главата е горе. Гледай мен. Да. Тук няма какво да е такова си. Виж, тя щагата си лети. Оп! Въобще няма сила. Гледай. Оп! Да, и аз мисляйте и кликнете долу. Тегло. Дупето го даваш назаре. Гледай, ето. Дуп назаре, главата горе. Да. Оп, оп. Дай, остави го. Много ми се схващат раменете. Защото, знаеш ли що? Защото не разтягаш. След тренировка разтягаш. То е много важно, защото когато тренираш един мускул, тренираш, той запълни с кръв и после трябва да го разтягаш задължително. Като го разтягаш, мускула расте. Това е по принцип най-лесното движение. Другото е тъй като сваниш тясно, фащаш тук оп, обръщаш я. Да, и горе можеш да е в подлек. Другото е в ножица. Тъй. Ама по-лесно е в подлек. Тъй като те фаниш, оп. Тук горе обаче, тук като те обърнеш и удариш. Но те на състезанията го правят с ножица. С ножица го правят. Аз не съм виждал някой да го прави. Китайците го правят с подлек. Ама ако обърнеш и удариш, Кой ми го сложи? Еми дай пак той широко да се прави. Добре, него ще. По-добре, да се го потренираш него. Обаче в средното ми рамо са. Да, тук трябва да се отпусна, батко. Штангата ти ходи по краката, правиш те оп, оп, оп и я свърляш. Раменете ми както трябва? Раменете са ти назад, плешките са прибрани. Тук сега се отпускаш отваряш се хубаво, ръцете са ти те завъртяни и сега тук ти минава покрай штангата и я свърляш. Главата горе. С крака. Да, ама ръцете изпълнати трябва да са винаги. Той ти е леко. Я вземи този 20 кг фос преди. Служи си магнези, да не се хлъзга, ако искаш. Ами, не ми се плъзга за сега. Добре, фънни си пак тъй широко. Отпускаш си ръцете, тук трябва да са свободни. Тук всичко е свободно, рамената всичко е свободно. Само тук плешки трябва да се вериш и кръста да е вкаран. Пусни още надолу да висне. Сега тръгваш и свърляш, тропаш. С краката натискаш, трябва да има крака. Няма височина, трябва да има това, виж. Оп, оп. Ти искаш и те силово да я дигнеш. Трябва да мини покрай краката. Да се изправиш с шангата. Отвори рамената. Хищ не е лесно. Ще стане, ама с времето. Протяжко се нарича. Пак заставаш тук, обаче правиш и те оп и минава близо по тялото ти. Гледай, виж как съм, гледай сега. Оп. В началото винаги ти е много трудно. Фащаш широко, минавате тук покрай краката, изправят с щангата тук, оп и горе. Оп. Само да не шибна микрофона. Не, нали, няма да допре там. Отвори рамената. Добре. Само че не се влагай толкова. Тя е лека, защото той нещо не тежи. Ти оп, трябва да си играеш с щангата. Ти я контролираш. Плавничко, хубаво да стане. Оп. Да, обаче сега тук да направиш оп, се изправиш на пръст. Да, нещо такова. Примерно 5 пъти го направиш, починеш, пак ще го направиш 5 пъти. Днес казваш, клякам, няма се уча да обръщаме такива работи. Първо не мога, второ съм вдарен, защото съм ходил само на фитнес и на лостове и няма ми трябва и нещо. 3 седмици не съм правил крака, нещо ме боли абдуктора на десния крак. И сега Хенри каза тук да сложа такива подложки, малки дискчета, между другото никога не съм клякал те. И сега ще видим докъде стигнем. Почваме от 40 кг. Ще качвам през 10, 60, 80, 100, 120, 140 евентуално. Само че за мен и вече са сериозни килограми. При години кляках 140-160 се подигравах, сега за нищо ги нямах. Ама сега вече е друго. След малко ще кажа причината.
Като цяло спрях да клякам с тежко, откакто ми откриха частично отлепване на ретината на дясното око и казаха ми лекарите, че може да ми се направи операция или да си изгубя зрението и тогава спрях с тежестите. Умерено до 100 кг. Първите 6-7 месеца кляках не повече от 80. Стъки продължаваш ли? Не знам, какво ще правиш? Тежестите са много хубави. Тото е Професионална да, зала. професионална зала. От 5 до 12 клас тренират тук деца от спортното. Ски как си влиза, то няма мърден. Тук имам един 8 клас, не 9 клас е, 105 кг тежи, кляка по 200 кг. 9 класа. Имам едно друго. Тук тренира къде трениращи. Той е 8 клас, сега стана втори на европейското. По 150 кг кляка, 55 кг тежи той. Тренира от 4 години, 5 вече. И той, че ги фащаш от ранен етап, когато като си малък, си по-гъвкав, по-мобилен си, главата горе. Винаги главата трябва да е горе. Да станете и свободно да стане. Ръцете са отпуснати. Не е зле. Просто не дей се мъчи да клякаш долу. Оп, тук горе се фъне. Високо да е. Това постепенно ще стане и в разножка да влизаш. Не е зле. Трябва ли да се скачате и да се блъска? Да, като за първи свърляне. Защото той ако стои 60 кг не може да скочи. Може, ама то просто трябва да свикнеш. Да. Да. Ясно. Изморително. Обаче, Добре, не е лошо. Абдуктори никога не съм болел. Мога клекна, честно, сега съм по-добре, сега клякам. Да, защото и трябва да си краката си нито трябва да са тясно, нито трябва да са прекалено широко. Трябва да са на широчината на раменеците. Да, горе-долу. винаги те съм склякал. И си клякаш. Главата горе, като ставаш, дигаш главата, няма да я навиждаш напред. Виж сега, ще си клякам, както аз клякам, ти можеш да ми направиш някаква корекция, ако не е така както трябва. Да, вече. Който фитнес маняк си мисли, че е много силен, да дойде в залата, да дига на тежести, ще умекне веднага. Не е лош клека. Може даже още малко да отвориш краката. В смисъл така? Да. И главата я дигни горе. Тук трябва да си изпъчен, гърдите трябва да са напред. Може да фаниш малко по-тясно, като ставаш, буташ се с ръцете. Да, още по-лесно ти става. Има пенизи всякакви. Ставаш по-стабилен. Само дет ми се схвана тук. Заместител на щангетката. Взема скупи аз и такива щангети. Батко, аз имам, ето те са също мои. Не са много скъпи. Не, идеята е, щом така се прави правилно. По-добре. И ти, примерно с тази обувка, тук са лашка, са такова, С междуто е много стабилно. като бъдеш щангетката, направо не мърда, батко. Ски. Да, добре. Добре, аз си ги взех. Тук наскоро. Ама като будеш такова нещо, кой номер носиш? 45. Не значи, че ще станат. Я ги брой. Те са. Седни там, ако искаш на ти. Тук става. Става навсякъде. Ще стане, батко. Има ли желание? Да, те са ми добре. Вързвай ги, стягай ги да клякаш. Добре, не е лошо. Никак. Няма да е толкова по-различно, да. Ама ти голям номер. Ти си 46-7. Аре, с таки цял живот те сме клякали, ще си купим. Тъз долу я стягаш, горе връзваш хубаво, стягаш обувката. Да, стягаш си я. И после пак лепенката там се слагаш. Човек, той кръка ми е бетон направо. Не, аз като ти казвам, че няма нищо общо. То направо шангетката става направо с тебе. Давай, Все едно спортна кола с гуми за кал да я караш. Горе-долу същата работа. За първи път слагам такова нещо. То е Значи, континенталките на щангите. първо долу, после връзвам, после горе, те ли? Да. Той трябва да се уточни, за който не знае. Кръка ми много по-добре се чувства, сега направо стигнат целя. Тото и си едно прави някакво налягане в това. Целя ми крак е стигнат. Нищо общо няма. Няма, ти сега ще видиш, като почне да От кое да се контузия? Няма, не се стягай. Да. И Хенри, по-бавно какво да си го правиш. Так. С 80 да направя 6, с 100 да направя 4, 122, 141. Да, Става ли? става.
И 5 да направиш. Добре, бе, добре. Дай обаче ще сложим 40 кила сега, на той, защото по-це е добре. Нямам сега с тия щангети, какво ще кажа. Обаче трябва ли да има такъв широк разсъч? Да, бе, да, добре. бе. Той е в потлек, защото ги обръщаш ги прав. Да. Ето и да. Боли ма коляното нещо. Кое? Коляното лявото. О, няма стане човек, чай. Ай, човек, какво ми става да не съм някакъв Много е инвалид? важно да се разгрява хубаво. Какво да го разигравам, човек, ще му Мазила забия, ползвате ли? ще му забия накрая един... Мазила ползвате ли? Нищо не ползвам. Волтаренче. По принцип, Човек, аз да не съм 50 когато годишен. тренираш, няма значение. Когато тренираш, бах му, постоянно майка. трябва и да ходиш на масажи, и да ходиш да си правиш изследвания, да се видиш как са ти всякакви нива. Фани равно, щангата близо до краката. Може краката да са по-тясно в началото. Не е проблем. Да. Заставаш, изпъчваш се, гърдите напред, главата горе, вкарваш кръста и обръщаш. Добре, просто само ще трябва тук да ти е по краката. Трябва щангата. Толкова само обръщане ще правим. Пускаш я и пак обръщаш. Заставаш, гледай. Заставаш по краката и тук, от тук вече. Оп! И обръщаш. Гледай. Оп! Да, обаче главата си беше долу. Главата си трябва да е горе. Свалиш ли главата, нито кръста може, всичко ти пада тук. Трябва оп, главата горе и обръщаш. Не е лошо. Ще добре. Да, не е лошо. А той е корав. Доста повече се получава, защото да. И има Аз какво да правя? силичката. Боли ма, чай. Тръгвам. Ето, точно ето както В съм. средата Ето на как. коляното. Все едно като ток. Те няма да стане. Човек, не мога Там само не е ти да ме отворена, тренировката. Аз няма да стане, трябва да клякам. Дай да правим тяга като боли коляното. Да намажа ли нещо такова? На мъжа стои волтаренче, ама... Какво прави това нещо? Аз мога да сложа на коленка, ама то примерно ще боли малко по-малко. Ама няма да... Ей, тук точно, виж. Да. От кого може да е това нещо? И ме е боляло там, доста често. Ама от кого може да е това нещо? Мут натоварване. Не съм клякал 2-3 седмици. Ужас са. То не е от сега. То той се натрупва всичкото. Какво се натрупва, човек? Дай да ви май. Вкараш кръста, изпъчваш се. В твоя случай така, както не можеш да се изпъчваш, фани по-широко. Ето е до чертичките фани. Ръцете ти, края на той да ти е... Изпъчваш се. Свали дупето малко. Не, тук, като тръгнеш, я отделяш от краката. Тук вече виж, ей ти идва. Трябва оп, да ти върви по краката. Оп, Майко, абсурд. събери краката. Те. Не е зле. Да, не става. Той нещо, ако тренираш 3-4 пъти седмицата, и знаеш как се свикнеш. Просто трябва да фанеш ритъм някакъв. То, щом го прави за първи път сега, Добре, аз какво да правя, човек? тяга да я правим. Мене ми се кляка, аз на 80 кг изпънато е. Не знам кое. Връзки ли е? Не е връзки. Което е нещо, според ти? И ме ме болял. Аз Ето тук виж. най-често ми се случва, като правя ножицата да ме боли там. Скеш тук. Да, бе, тук. Мекичко Точно да по средата си едно от дете са да цепи коляното. Да, точно. Да, бе. Мен ми се случва не като клякам, а като правя ножицата, тук мудра, те има секва. И аз сега значи не мога да тренирам повече, да? Единствено тяга мога да правиш от трупчета. Ай, стигай, човек. Чай да пробвам. Ма само те не мога. То мат. Мога да цолнас на коленка, пак ти казвам, ама. Да пробваш. Искаш чай да цунем на коленка поне. Седни там на стола, направо. И си опъни крака. Тя знам, на лекар ли да уча. Имам чувство, че трябва да я по-нагоре. Кликни тъй. Без штанга.
Просто ти фащам долната част на коляното. Не ли те боли тук отдолу? По средата му бе. Еми, да. Не, малко по-добре да ти кажа. Нормално да е по-добре, Чая ама да пробвам. затъпява болка само. Вече ще си го имам, не е проблем, ама. Малко по-широк краката, Той е добре, главата горе. Те? Да, гърдите изпъчени, кръста вкаран, дупето назад. Не дей сваля главата само. Веднага променяш траекторията на тялото си, като свалиш главата. Бах ти вълшебната на коленка. С тя. Ще е добре, май ще Ще мога да поклякам продължа. ли? Да, Добър клек е. В принцип, преди Малко тренировка... се виж как се навеждаш, като тръгнеш да клякаш. Клякаш надолу, няма да тръгваш да се навеждаш напред. Сега. Я кажи сега, примерно, хубаво ли е при тренировка да се мажат нещо? Коляна, такива, както само намаза стои. Тук, гледай, пълно е смазила. Дарек, питам, нали, за Да. тези, дето не знаят. Включително и За мене. всичко това, бе. Мажеш се, ти тренаш, в седмица тренаш 5 пъти 6. Загряваш ли трябва да се? Зависи. Сега ако имаш болки, ние ползваме волтарен най-често. Я да го е. Ето и този волтарен, Перския и долар, конското мазило също е хубаво, то е загряващо. Като тръгнеш да клякаш? Да. Виж, аз как тръгвам да клякам. Ти като почнеш да клякаш, правиш ли да се мажа. и тогава клякаш. Пускаш си гърба напред. Пак то трябва да те, клякаш си ставаш. Да, всяко ще. Той е добре ли? Да, главата ти горе. Тук като тръгнеш да клякаш, пълниш се дроба и тогава клякаш. Ти не си използваш целия въздух. Удари ли те в коляното? Не. Ай сега. Я обясни ти, защото и не го знам. Кое За е? дишането. Въздуха. То дишането ти е също голям фактор в тренировката. Като правиш някакво упражнение, нали, примерно, тръгваш да изхвърляш, да ставаш долу, не може без да си напълнил дробовете да тръгнеш. Да. Тогава правиш и тогава тръгваш. Трябва Тоест, да си, винаги преди да силно да клякаш, трябва да си пак, поемаш поемаш си въздух, предварително. да, нали, да ставаш тук, клякаш, И издишаш. издишаш. Пак тук, пълниш си дроба, клякаш и издишаш. Разбрах, да. Добре. Супер. Сега. Да, сложи направо 100. Яки са ти краката обаче? Коланче? За мен? Да. Може. То ми е ген. Къв ген е клякаш като някой камила, колкото може. Ген било. Сега ще извадя клип. Писма е това. Ще извадя клипови, дет падаш по гръб. Ген. 120 направо. Я знам аз. Ти казвам, преди кляках повече, ама. Той бах много здравословни проблеми изведнъж, бе. Нищо Трябва не съм много се правил, пазиш. нищо не съм променил. Почна да духа морския бриз. Оп! Кръста тук вкаран, главата горе. В принцип можех още едно-две. Ма викам, ай да не Може да съм. направиш още една двойка. Всеки ден ли клякаш? Как ще клякам всеки ден? Път седмицата правя крака. Тогава не дей да правите максимално. Правите серии. Аз не Правете съм повторения. Яки, ама за пети клас клякат повече от мен. Те живота им е щанги. Седмицата тренират понеделник, вторник и четвъртък тренират по 2 пъти. Само да Сряда и кажа. петък по 1 път. Деца, пети клас клякат повече от тия. Първо, ничи си най-големия, второ, ничи си с най-големия. Това е. Добре. Ти мазилото и ти направо много подскача, какво става? Караш кръста. Сега.
Добър клек има, наистина. Не е лошо. За човек, който не дига щанги. Моля? За човек, дето не дига щанги, хубав клек. По принцип методиките ми са 20, 16, 14, 12, 10, 8, 6. Да, ама ако го правиш той нещо един месец, гледай си въртиш програмата. Примерно, като правиш сега такива серии, почни да правиш по-късно. На колко правиш 20-ка? На 100 кила? На 70-80 кила? Ами, Просто ги забрави тези 20-ки, почни да правиш 2 тройки, 2 двойки, примерно, с една петица. Или седмица, четворка, тройка, 2 двойки. Някакви такива серии, Ако дето искаш, са по-избухливи. мога да ми направиш една тренировъчна програма. Не мога. Защо да не мога? Виж какво правят децата, гледай тетрадка, пишат си всеки ден какво тренират, какво правят, колко килограма тежат, всичко. Примерно, виж клякане, гръб, 3 тройки, една двойка, една четворка. Клякане гръб означава заден клик. Да. И което прави? Клякане гърди е преден клик. Гледай сега, клякане гърди, 2 тройки, 2 петици. Всеки Първо път... 2 тройки, след това 2 петици. Да. Тук имаш 2 тройки, 2 двойки, една четворка. 2 двойки, 2 тройки и една четворка. Да. Да. Всеки път се... Тоест, По принцип обратна гледаш, пирамида. да, гледаш как, гледаш горе, точно те гледаш и да тренираш, утре да можеш пада да дойдеш в залата. Товарим движенията повече, правят тяга, клякане не правят, защото да им почиват краката. Всеки път е различно. добре, нещо за разтягане можеш да покажеш. Аз съм разтягал, ама преди много години и честно ти кажа, не си спомням как съм Направо ще разтегнем след тренировка. Кръста вкарай. Добре. Опа. Малко ми е трудно и сега свиквам още. Сега като искаш да ти е по-нагоре, тук го слагаш. Аха. Сега ще фани догоре коляното. Като правя повторение с 110 кг, 13 правя. Измаря си кръка, пък искаш да качваш нагоре. Няма много логика. Това са методики на Винц. Това са методики, да. В смисъл, ти правиш издръжливост на краката така. Да. Примерно, ако ти да направи 2 тройки клякане, той няма го усети въобще, защото той прави 20-ки, 15-ки. Да, е с такива. Да. Карай кръща тук. Да не е да товарим кръста отдолу. Добре. С на коленки хубаво ли да се кляка или той е най-добрият вариант? Тото и по принцип с на коленка е по-добрият вариант лично за мен. Всеки различно си казва. Аз нито на коленка използвам, нито такива работи. Нищо. Нито бинтове, такива работи. Въобще не се занимавам. Ако ма боли, ще сложа, ама където не ма боли, батко, за какво да го слагам? Един вид се легаеш. Да. Обаче, той нещо сега като ми хвана коляното, аз като се намазах, този да работи и веднага. То и аз сега ще се намажа след тренировката. Да, той след тренировка му е вкъщи, като си лягаш, къпи се, мажи се. Виж, щом тренирате, те постоянно трябва да се пазите. Обсарим, примерно, разтворим, си правиш Обсарим... вечер. Заради той не ги харесвам аз тези работи, защото гледай как са такова. Ей! Виж какво са. Бесен си направо. То е ясно. Заради той не ми харесват. Айде, дигай. Как е на коленката? И тя стяга. Той ще е по-добре. То си имаш ляв и десен фитил, като чорапа. Палеците трябва да е от горната страна винаги, виж. Така. И те. Палеците води той. Един вид. Още една двойка правя с 130. Добре. Само тук само трябва да дигна. Да. Ама тук кръсто трябва да е вкарано. А? Да, ама ще сложим един диск долу под краката. То е много малко хода, какъв е смисъл от това нещо? Ами... Ние правим от трупчета за втората част. Тренираш. Не взимаш отдолу. Тук може да дърпаш повече килограми може да дърпаш тук, отколкото отдолу. И сега от тук? Вкарваш се, изпъчваш се тъй и правиш тъй, оп, тяга. Нещо такова, да. Само, че тук включваш и крака и ръце. Свали на 100. Това колко килограма са в момента? 130 ли? Тук ли? Да. 30, да. 130. 150 слагаме. Чай, виж.
Диска го фащаш равно от двете страни. И дърпаш. Я дайте си стиля. Той сега тясна тяга, за изтласкване. Фащаш тук, ето. И заставаш, карваш кръста. Виж как са лакти равни и всичко. Тръгваш. Оп! Ето тя. Оп! Виж как се изправя на пръсти. Пъни малко по-широко. Ате. Да. Близо, краката са ти близо по штанга. Пред штангата трябва да си виждаш пръстите. Изпъчваш. Тръгваш оп! Обаче вкарай така. Оп, виж как се изправя на пръстите. Добре, не е лошо. Да. Той може да не го вкараш. Ей, седиш само. Так. Тук няма какво да сгъваш. Днеска 12 часа съм стоял на слънце и слънцето много изтощава. Аз с 150 правя колко? Шестица или седмица. Още една единичка ли да направя сега? Да. И мога да приключим. Мога да опъня малко тяга. Колко каза? Минута и половина ли почивка? Да, ама седни. Ще си опъни с краката малко. Тъй кръвта ти Да, и тъй в става. бедрата и... Легнах малко на мръсното. Горе главата е изпъчен, дупето назад. Предавам да приключваме. Още една единица ще направя с 160. Стес? Да, 12 часа на слънце. Ял съм 5 пъти, но ако ще и 20 пъти да си ял, слънцето оказа много голямо влияние. Няма ли воля и дисциплина, за нищо не ставаш. Който е тренирал някакъв спорт, знае. 2015 година бях на 12, станах национален шампион на България на трибой. Трибой е 60 метра гладко бягане, тръгваш пълен спринт. Дълъг скок от засилка и 800 метра бягане на всички дисциплини. На 60 метра бях първи, на скок дължина бях трети, тогава с трети резултат на скока, и на 800 там право ми дишаха пръхта. И станах национален шампион за момичета и момчета под 14 години. И вече следващите години втори, трети места, четвърти, много четвърти места имам. Кросове също така съм ходил и така. Като цяло имам много медали. 7 години лека атлетика съм тренирал. На тренировка показвах едни резултати, отивах на състезание и бягах по-слабо. Примерно 2019 година, там няколко месеца преди да спра, беше зимно време. Зимните си шампионати. Много бях подготвен и си повярвах, че ще стана национален шампион на 800 метра, обаче станах четвърти. Правим последна единица и това е. Фърля направо за. Не съм свикнал да ги фърлям. Колкото и да ми натежи, винаги оставям щангата. Знам аз ще фърлят си. Някой пък, както им е отзаря и правят така. Аз правя да. Не знам как го правите. С 200 кг го правя. Добре. Стои се на гърдите и се опусни отпред. Ма трябва да се дръпнеш. Ама дигай я. Ай, пускай. Ето да бъснеш една щанга. Много хубаво става. Предния клек е по принцип корем и предната част на краката. Щангистите клякат преден клек за обръщане. В смисъл, като ставаш, да няма ето и гънене тук и седиш ето изправен. Самата ти корем напред се държи всичко от клякане. То не е важно дали имаш, то вътре е важно. Тук креатинче малко има. Той нещо преден и заден клек се редува. Сутрин отиваш клякаш гръб, след обяд клякаш гърди. Или един ден клякаш гръб, другия ден клякаш гърди. Трябва да ги редуваш. Не можеш сега както си клякал гръб и да почнеш гърди. Той е 12. Искаш как едно момче ги обръща прав. 9 клас. Възловото бягане.
Два пъти, три пъти колко от него, ама... Всеки ден тренирате, по 2 пъти. Аз виж какво съм правил до сега. Винаги съм правил тяга. Заставам се, ръцете отстрани така покрай коленете. Да. Хващам, изпъчам, приклякам и дигам. Чай малко само се наместя. Ми да, пак не е лошо старата. Това беше една, бих казал, хубава тренировка. Можеше да е по-добре. Ама те сме тренирали, че утре пак да мога да тренираме. По принцип, да. Така е. Утре пак мога да По-хубаво тренирам. да си жарен за тренировка, отколкото да кажеш, че утре ти се почива. Малко изгорях днеска. Даже много. Гайс, тока!